Казвам се Кристиан Дочев, от град Русе съм, работя по речните кораби и живея в Пловдив от 2021 година. Като пристигнах в Пловдив, започнах да живея по наем, разбира се. Не съм си мислил за закупуване на имот. Това е първият имот, който си закупувам. Идеята да закупя собствен имот стана доста забавно, понеже като разбрах, че ще се строи тази сграда и съответно в нея ще живеят няколко приятелски семейства и приятели. И просто реших да дойда да погледна сградата. Съответно исках да се срещна с Влади и той така да ми ги представи нещата. И много ми хареса идеята и така го реших. Бих казал, че имаше доста предизвикателни неща, но благодарение на Влади преминахме през абсолютно всички процеси доста гладко. Беше доста забавно, понеже няколко банки обиколихме, с няколко оценители се срещахме и да, това просто Влади ме предразположи така, че беше трудно, но всъщност за мен беше доста лесно. Този имот го закупих с идеята някой ден да се оженя, съответно да дойдат децата, затова си взех и малко по-голям апартамент. Годините ми на живот доста пъти съм се местил от място на място и просто реших да си закупя голям апартамент с идеята за семейство и деца. Не първо малък, след и по-голям, и евентуално по-голям и така нататък. Имам възможността да обикалям в различни страни, по-скоро Германия, Холандия, Белгия, малка част Франция, малка част Швейцария, но доста малка, но специално в Холандия и в Германия, цените в по-големите градове, сега сравнявам, знаете много добре, Пловдив е на второ място по големина в България, така че не мога да го сравня с някой немско село, така че цените тук в България са все още що годи добри. В Холандия, там няма да ви споменавам, там и в селата са доста скъпи жилищата. Един апартамент долу-горе около 100 квадрата, мисля, че струваше около 250, даже да кажам 300 000 евро. Мога да ви излъжа, но това са лично мои наблюдения. При закупуването на имот при строеж, т.е. на зелено, винаги има риск. Въпросът е, ви да се разучите строителя, съответно да видите какви сгради е строял и така нататък, но риск винаги има. Сега дали е минимален или максимален, това си е лично ваша преценка, но да, като цяло на зелено винаги е по-добре, защото излиза по-евтино. Искам да дам съвет към по-младите. При закупуването на имоти, поне това е лично мое мнение, колкото по-рано толкова по-добре, понеже виждате последните 4-5 години колко много ескалират цените, а и последните 20 да погледнете е същата работа почти. Така че и наемите скачат, съответно и цените, така че да, колкото по-рано толкова по-добре. Просто действайте, стъпвайте смело, няма нищо страшно.